много да е нормално за мен, но искам това да кажа, че аз искам да пея с бенд. Усещането, емоцията, всичко е друго. Обратната връзка с публиката, защото това пак няма как да го обясня с думи. То просто това е една магия, която не може да се обясни. Ти също, когато си ходил на певец, певица, няма значение с бенд, усещането ти е друго, нали? Дори да не разбираш от музика, дори хората да не разбират толкова много от музика, усещането е друго. Но ние нямаме условия, точно това исках да завърша, че ние нямаме условия по заведенията това нещо да го направиме. Нито качествено осветление, нито качествено озвучаване. В Гърция те слагат техниката, нагласят я, осветлението се наглася, сцената, всичко. И то стои така един месец. Не са като нас. Днеска сме във Видин, утре сме във Враца, третия ден сме на морето и така нататък. Ти не можеш такава техника. Няма и кой да ти плати тези пари, нали? И тези хора, които идват с теб, всъщност те също трябва да си получат хонорара. И ако ти отидеш с клавир и с още един инструмент, това не е бенд. Бенд е повече от 5-6 човека. 7, 8, 10. Това е бенд. И аз